Пета глава. Леопо спря отвън при въздушния шлюз на болницата в селището да се поуспокои. Тайно си беше отдъхнал, когато Прамот го бе измъкнал от мъчителното разпитване на Силвър с паникьосаното си обаждане. Също тайно се засрами от това, че си отдъхна. Проблемът на Прамот, променливите токови нива в лъчевия му оксижен, повредили електронно излъчващия катод с газ, прикова вниманието на Лео за известно време. Но заварочното шоу свърши и срамът го върна обратно тук. И какво ще направиш за нея в този късен час? Присмя се съвестта му. Да я увери в моралната си поддръжка, в случай, че тя не включва нищо неприятно или неприлично. Колко удобно. Няколко пъти мина тихо покрай междинната техническа станция, без да влезе вътре. Силвър бе в отделна кабина в периферията на болницата в самия край на модула. Разстоянието заглушаваше виковете и плача. Лео се вгледа през прозореца, Силвър беше сама и се полюшваше в заключените спални колани към стената. Лицето й бе позеленяло от светлината на флуоресцентния екран и изглеждаше бледо и влажно. Очите й бяха изгубили живия си син цвят, подпухнали сиви петна. За горната й ръка бе закрепена една все още неизползвана система, в случай, че й стане лошо. На самия Лео му се догади. Той огледа коридора да се увери, че никой не го е забелязал, преглътна безсилния гняв и влезе вътре. Ме. Здравей, Силвър, опита да се усмихне. Как си? Сам се наруга за безсмислените думи. Подпухналите й очи го откриха и го фокусираха неразбиращо. О, Лео! Мисля, че съм заспала. За малко. Странни сънища. Все още ми е лошо. Явно действието на лекарството отминаваше. Гласът ти беше изгубил на певността и мечтателността, с която се отличаваше при разпита по-рано. Сега звучеше стегнат и изплашен. Ясно и бе какво става. Това ме кара да повръщам, добави тя с негодование. Никога преди не съм повръщала. Това ме накара. Лео знаеше, че в малкия свят на Силвър имаше най-строги забрани против повръщането в безтегловност. Вероятно би се притеснила много по-малко, ако я бяха съблекли гола пред всички. Не си виновна ти, побърза да я увери той. Тя поклати глава. Косата й се развяваше на кичури. Бе изгубила обичайния си жизнерадостен вид. Аз трябваше. Тя сви устни, мислех, че ще мога. Червената нинджа никога не издаде тайните на приятелите си. Те го биха и измъчваха. Кой? Изуми се Лео. О! Изплака Силвър. Те разбраха и за книгите ни. Този път ще ги открият всичките. Миглите й натежаха от сълзи, които не можеха да паднат. Трупаха се и после се понасяха в пространството. Очите й се разшириха от ужас. Тя погледна Лео, а сега мистер Ваната смята, че ти е знаел, че Тони и Клер се намират на совалката му. Каза, че било заговор. Каза, че ще го уволни. Ще открие Тони и Клер там долу и не знам какво ще им направи. Никога досега не съм виждала мистер Ваната толкова ядосен. Усмивката му се беше втвърдила в гримаса. Опита се да каже нещо подходящо. Нали им каза под влияние на лекарството, че ти не знае? Той не повярва. Каза, че лъжа. Но това е нелогично, започна Лео, но сам се овладя. Не, ти си права, това не го е удовлетворило. Господи, какъв задник! Силвър зяпна шокирана. Искате да кажете, мистер Ваната? Имам предвид некадърника Брус. Нима ще ми кажеш, че си била с него, колко? 11 месеца и не си го разбрала. Мислех, че аз съм виновна, че ми има нещо. Гласът ти все още звучеше сковано и плачливо, но очите й започнаха да се проясняват. Тя преодоля мъката си достатъчно, за да погледне по-внимателно Лео, некадърникът Брус. Хе-ме, споменът за една от лекциите на доктор Ей относно поддържането на обединителна и последователна власт го накара да замълчи. Едно време му се струваше, че има смисъл в тях. Както и да е. Ще се оправиш, Силвър. Погледът ти се изостри до нещо като прозрение. Ти не се страхуваш от него, очуденият ти тон показа, че не е очаквала подобно нещо. Сякаш бе направила забележително откритие. Аз? Да се страхувам? От Брузваната? Изсумтя Лео. Нищо подобно. Когато дойде за пръв път и зае мястото на доктор Кей, аз си помислих, че ще прилича на доктор Кей. Изглежда, че все още важи старото правило хората да бъдат повишавани до нивото на тяхната некомпетентност. Мисля, че до сега съм успял да избегна това препятствие. Така смятаме направил и доктор Кей.
но не и ваната. Тони и Клер никога не биха се опитали да избягат, ако доктор Кей бе все още тук, искрена надежда проблеснаха в очите й. Вие казвате, че тази бъркотия може да е по вина на мистър Ваната? Лео се размърда неспокойно, прободен от подсъзнателните си мисли, които не бе признал дори пред себе си. Вашето робско положение е непоносимо, мълвеше умът му, но устните му завършиха, податливо на обиди и неправилно отношение от всякакъв вид. Доктор Кей се е бил посветил на вашето добруване. Беше ни като баща, потвърди Силвър Стъга. Тази, податливост е останала непроявена. Но рано или късно, било е неизбежно някой да започне да ви експлоатира. Ако не ваната, някой друг, някой. По-лош. Лео бе чел достатъчно история. Да. Много по-лош. Силвър сякаш се опитваше да си представи някой по-лош от ваната и не успяваше. Тя поклати жално глава и повдигна очи към Лео, очи като зора, готова да се засмее. Той неволно се усмихна. Какво ще се случи на Тони и Клер? Исках да не ги предам, но това лекарство ме омая. И преди се намираха в опасност, а сега са още по-зле. Лео се опита да я заблуди с сърдечен тон. Нищо няма да им се случи, Силвър. Не позволявай на Брус да те плаши. Всъщност, не може да им направи кой знае какво, твърде ценни са за галактически технологии. Ще им крещи, без съмнение, и не може да го обвиняваш за това. Аз самият съм готов да им се карам. Охраната ще ги хване долу, не може да са отишли надалеч. Ще получат урока на живота си и след няколко седмици всичко ще е приключило. Ще им бъде за урок, Лео се обърка. Какъв точно урок щяха да научат те от това фиаско? И на всички наоколо. Вие говорите така, сякаш да ти крещят не е нищо особено. Човек го разбира с възрастта, каза той. Някой ден и ти ще мислиш така. А може би този особен имунитет бе приоритет на властта. За миг Лео се разколеба. Но той нямаше власт, като изключим възможността да строи разни неща. Знанието беше власт. И все пак, кой имаше власт над него? Мислите му се объркаха. Дълбоките разсъждения бяха също толкова непродуктивни, колкото курсът по философия в колежа. Аз не смятам така, отвърна практично Силвър. Виж, какво ще ти кажа? Ако това ще те накара да се почувстваш по-добре, ще сляза долу, когато ги открият. Може би ще мога да удържа нещата под контрол. О, ще го направиш ли? Можеш ли? Отдъхна си Силвър. Опитваш се да ми помогнеш. На Лео му се прииска да си отхапе езика. Да. Нещо такова. Ти не се страхуваш от мистер Ваната. Можеш да се изправиш срещу него, тя повдигна вежди и размаха долните си ръце. Както виждаш, аз нямам възможност да изляза срещу никого. Благодаря ти, Лео, лицето й дори беше придобило цвят. По-добре да побързам сега, ако искам да хвана совалката, която отива долу. До закуска ще ги доведем здрави и читави. Помисли за нещата по този начин. Още повече галактически технологии не могат да удържат от заплатата им заради извънредното пътуване, това дори я накара да се усмихне за миг. Лео. Гласът ти беше сериозен. Той спря преди да излезе през шлюза. Какво ще правим, ако някога се появи по-лош от мистер Ваната? Ще му мислите тогава, искаше да каже той и да избегне въпроса. Но още една блудкава забележка и щеше да се задуши. Той само се усмихна, поклати глава и замина. На Клери се стори, че складът прилича на кристална решетка. Целият бе с прави ъгли. Простираше се на 90 градуса във всяка посока. Огромни рафтове стигаха до тавана, безкрайни коридори, които се пресичаха, спираха гледката. Спираха полета. Но тук не можеше да се говори за полет. Тя се чувстваше заклещена. Като се замислеше, извивките в селището и се струваха уютни като прегръдка. Двамата се спотаиха в една празна клетка на рафта, една от малкото, които бяха открили празни. Беше с размер 2 на 2 метра. Тони беше настоял да се покатерят до третия ред, за да бъдат над полезрението на всеки земен, който можеше да мине по коридора на дългите си крака. Оказа се, че е по-лесно да вървят по стълбите към рафтовете, отколкото да пълзят по пода. Но беше ужасно трудно да вдигнат торбата. Връвта й бе твърде къса, за да могат първо да се покатерят и после да я изтеглят. След време Клер се обезкуражи. Анди се гърчеше, ръмжеше и риташе срещу гравитацията само от време на време, но тя си представяше неприятната сцена как той пада от ръба.
Клер започваше да не харесва ръбовете. Един робот избръмча край тях и Клер замръзна. Разтреперена, тя се дръпна назад в нишата. Притискаше Анди към себе си, сграбчила една от ръцете на Тони. Бръмченето отмина и тя възобнови дишането си. Успокой се. Скръцна Тони. Успокой се. Самият той дишаше очестено. И на него му беше трудно да следва съвета си. Клер гледаше със съмнение робота. Той беше спрял някъде по коридора и освобождаваше една пластмасова кутия от закодираната й клетка. Можем ли да хапнем сега? Последните 3 часа тя непрекъснато люлееше Анди напред-назад, за да стои тих и мирен. Беше капнала от умора, стомахът и къркореше, гърлото й бе пресъхнало. Предполагам, каза Тони и махна няколко дъски от скривалището им. А после по-добре да потърсим начин да се измъкнем от хангара. Не можем ли да си починем тук по-дълго? Колкото повече чакаме, толкова по-голям е шансът да ни открият, поклати глава Тони. Ако не се качим скоро на совалка за трансферна станция, могат да започнат да претърсват скачащите кораби. Нашият шанс е да не ни открият, преди да разберат, че сме се отдалечили прекалено надалеч. Анди се разплака и дупето му се стопли, разнесе се позната миризма. О, скъпи, би ли извадил памперс? Пак ли? Това е за 4-ти път, откакто напуснахме селището. Май не взех достатъчно, разтревожи се Клер, докато преобуваше Анди. Половината от торбата ни е пълна с памперси. Не можеш ли да го използваш малко по-дълго? Страхувам се, че е получил диария. Ако не го сменям толкова често, ще прояде кожата, ще я зачерви, дори ще започне да кърви и ще се инфектира. А после ще плаче и крещи всеки път, когато се опитам да го докосна и почистя. Може да вдигне ужасен шум. Тони потупа нервно по пода на стелажа с пръстите на долната си дясна ръка и въздъхна. Клер добре уви използвания памперс и тръгна да го поставя обратно в торбата. Трябва ли да носим това с нас? Попита Тони. След малко всичко вътре ще започне да вони. Освен това и така е достатъчно тежка. Никъде не видях канал за буклук, каза Клер. Какво друго можем да направим? Тони се бореше с себе си. Просто ще ги оставим, смотолеви той. На пода. Няма да полетят по коридора. Остави ги всичките. Клер едва си поедах. Това бе ужасяваща, революционна идея. Преди да се разколебае, Тони събра 4-те малки превръзки и ги натика в далечния ъгъл на клетката. Усмихна се колебливо, за да повдигне духа й, но в погледа му се четеше вина. Клер го погледна притеснена, ситуацията наистина бе изключителна, но дали у Тони не се зараждаха престъпни наклонности? Дали щеше да е пак нормален, когато стигнат? Където и да отиваха? Ако пристигнеха. Клер си представи как преследвачите им откриват мръсните памперси и тръгват по следите им. Като онази героиня от книгите на Силвър, която бе направила път в галактиката с листенца от цветя. Може би е по-добре да се преместим в хангара. Сякаш земните се разотидоха. Как ще изберем совалката този път? Попита Клер. Откъде ще знаем дали няма да се върне обратно в селището? А може да носи товар, който да бъде разтоварен във вакуума? Ако отворят товарното отделение в космоса, докато сме още вътре. Тони наведе глава и стисна устни. Не знам. Но Лео казва, че за да разрешиш голям проблем или да завършиш голям проект, трябва да го раздробиш на малки части и да ги изпълниш една по една. Нека първо да се върнем в хангара и да видим дали изобщо има някаква совалка. Клер кимна, но не помръдна. Биологията създаваше проблеми не само на Анди, реши мрачно тя. Тони, мислиш ли, че ще намерим туалетна по пътя на връщане? Трябва да отида. Аз също, призна си Тони. Видя ли някаква, докато идвахме? Не, изобщо не и беше до това, докато пълзяха по пода, криейки се от земните, а тя стискаше силно Анди към себе си от страх да не се разплаче. Дори не беше сигурна откъде точно са минали, след като избягаха от първото си скривалище. Не може да няма, реши оптимистично Тони. Тук работят хора. Не и в този сектор, отбеляза Клер, взирайки се в покритата с складови клетки стена. Всички са роботи. Тогава да се връщаме в хангара. Виж. Гласът му се разколеба. Хе-ме. Имаш ли представа как изглеждат туалетните в полетата с гравитация? Как функционират? Въздушното всмукване сигурно не може да се пребори с активните сили.
Една от контрабандните исторически видеодрами на Силвер включваше сцена с външна туалетна, но Клер беше сигурна, че това е остаряла технология. Мисля, че използват вода някакси. Тони сбърчи нос и свира мене, за да прикрие смущението си. Ще го измислим, погледът му попадна върху мръсния вързоп памперс и въгъла. Много е зле. Не. Възпротиви се Клер. Или поне. Поне да се опитаме да открием туалетна първо. Добре. Приближаваше ги шум от ритмично почукване. Тони тъкмо щеше да се метне на стълбата, но смотолеви лупси се скри обратно в клетката. С притеснено лице той и направи знак да мълчи. Спотаиха се в дъното на клетката. Аа! Обади се Анди. Клер го повдигна и запуши устата му с една от гърдите си. Но той беше сит и отекчен и извърна глава. Клер свали фланелката си. Опита се да му отвлече вниманието, изброявайки тихо всичките му заети пръстчета. Той също беше целият в мърсотия. Нищо странно, нали планетите бяха направени от мърсотия. Но тя изглеждаше по-добре отдалече. Да кажем, от няколко стотици километри. Почукването се чуваше все по-силно, мина покрай тяхната клетка и заглъхна. Служителят от охраната на компанията прошепна Тони в ухото на Клер. Тя кимна, не смееше да си поеме въздух. Почукването идваше от онези твърди покривки на краката на земните, когато се удряха в циментовия пот. Минаха няколко минути. Почукването не се възобнови. Анди гукаше тихо. Тони внимателно подаде глава навън, огледа се наоколо, надясно, нагоре, надолу. Добре, приготви се да ми помогнеш да сваля торбата преди роботът да се е върнал. На последния метър ще падне, но може би шумът от робота ще го заглуши. Заедно избутаха торбата към ръба на клетката и зачакаха. Роботът идеше по коридора. Носеше голяма пластмасова кутия. Роботът спря под тях, бибитна и се обърна на 90 градуса. Кутията се издигна. В този момент Клер си спомни, че тяхната клетка бе единствената празна на редицата. Идва към нас. Ще ни размаже. Излизай. По стълбата. Извика Тони. Вместо това тя се върна и грабна Анди, когато бе оставила в дъното на клетката, по-далеч от страшния ръб, когато бяха прибрали торбата обратно. Палетът се издигна към отвора на клетката и вътре настана мрак. Тони успя да заобиколи робота и да слезе по стълбата, преди той да настъпи страшно напред. Клер! Извика Тони, удряйки напразно отстрани по големия пластмасов палет. Клер! Не, не! Глупав робот! Спри, спри! Но очевидно роботът не чуваше. Продължи напред, като буташе торбата им пред себе си. Оставаха само по няколко свободни сантиметра отстрани и отгоре на палета. Клер отстъпи, скована от ужас. Виковете й бяха заседнали в гърлото. Успя само да изпи сука. Назад, назад, опря се в студената, метална стена. Прилепи се плътно за нея. Стоеше на долните си ръце, а с горните придържаше Анди, който разцепваше въздуха с ужасни писъци. Клер! Извика Тони от стълбата. После изрева просълзен, Анди. Торбата до тях бе сплескана и смачкана. В последния момент Клер премести Анди в долните си ръце, а с горните се запъна срещу палета, срещу гравитацията. Може би смачканото и тяло щеше да задържи палета достатъчно надалеч и щеше да спаси Анди. Подемникът на робота се изкриви от прекалено усилие. И се отдалечи. Клер мълчаливо се извини на претъпканата им торба за всички проклятия, които тя и Тони бяха изтоварили през последните няколко часа. Нищо вътре нямаше да е същото, но пък спаси живота им. Роботът скръцна озадачено. Палетът се наклони назад и падна долу. Клер се втурна напред. Целият склад беше прокънтял, когато палетът се удари в цимента. Последва накъсано ехо. Клер не беше чувала нещо по-оглушително. Палетът понесе и подемника със себе си. Колелетата изпърполиха празно във въздуха и тупнаха безпомощно долу. Силата на гравитацията беше изумителна. Палетът се счупи, съдържанието се разпиля. Изскочиха стотици кръгли метални джанти, иззвъняха като чинели. Около дозина се търколиха около уста си във всички посоки, сякаш искаха да избягат. Удряха се по стените в коридора и падаха, поклащайки се на земята. Ушите на Клер запищяха. Последва бездънна тишина. О, Клер! Тони се върна в клетката и я прегърна из четирите си ръце. Анди остана между тях. О, Клер! Той замълча, когато лицето му се опря в меката и къса коса. Клер погледна на драмото му бъркотията наоколо.
Прекатуреният робот Бибит каше като ранено животно. Тони, по-добре да се махаме от тук, прошепна тя. Мислех, че си зад мен на стълбата. Точно зад мен. Трябваше да взема Анди. Разбира се. Ти го спаси, докато аз. Спасих себе си. О, Клер, не исках да те оставя. Не съм си помислила такова нещо. Но ти скочи. Щеше да бъде ужасно глупаво, ако не бях постъпила така. Виж, не може ли да поговорим за това по-късно? Аз наистина мисля, че трябва да се махаме от тук. Да, о, да. Хе-ме, торбата. Тони надзърна в мрака. Клер не смяташе, че имат време да се занимават с торбата, но все пак, колко далеч биха стигнали без нея. Тя припряно помогна на Тони да я замъкнат до ръба. Ако останеш тук, докато аз я смъквам по стълбата, мисля, че... Започна Тони. Клер я бутна безцеремонно през ръба и тя тупна на цимента. Не мисля, че има защо да се притесняваме да не се счупи още нещо. Да вървим. Настоя тя. Тони преглътна, кимна и тръгна по стълбата. С едната си горна ръка помагаше на Клер да придържа Анди. Тя го държеше с долните, а с горните минаваше по стъпалата. Слязоха обратно на пода и тръгнаха бавно, объркани като раци. Клер започваше да мрази студения и прашен цимент. Бяха изминали само няколко метра по коридора, когато Клер чу тропане от обвивки на земни нозе. Движеха се бързо, но с неуверени паузи, сякаш се чудеха за посоката. Бяха на 2-3 редици от тях и скоро щяха да ги достигнат. Изведнъж чуха ехо от стъпките. Не, тези бяха на друг. Това, което последва, им се стори толкова изненадващо, сякаш се случи за миг. Пред тях изскочи земен в сива униформа. Крещеше нещо неразбираемо. Беше се привел и краката му стояха прегънати. На около половин метър пред лицето си в две ръце стискаше някакво странно нещо. Лицето му беше пребледняло от ужас точно като това на Клер. Пред нея Тони изпусна торбата, отстъпи назад с долните си ръце и разпери горните с вик. Не. Земният се сви разтреперен. Очите му щяха да изскочат от орбитите си, устата му зееше от шока. Две или три искри изхвърчаха от странното му съоръжение. Последваха остри гърмежи, които отекнаха и проглушиха целия склад. Ръцете на земния се разтрепериха, а предметът излетя. Дали не го беше използвал погрешно и затова сега трепереше, а лицето му направо позеленя. В същия миг Тони започна да крещи и падна на пода. Всичките му ръце се гърчеха в агония. Тони! Тони! Клер се затича към него. Анди се залепи за нея. Плачеше и крещеше от страх. Страховита какафония отврява. Тони, какво става? Тя не видя кръвта на червената му фланелка, докато не паднаха няколко капки на цимента. Той се претърколи към нея и Клер видя, че бицепсът на лявата му долна ръка се е превърнал в пулсираща алена каша. Тони. Гардът от охраната се беше втурнал напред. Лицето му бе хлътнало от ужас, ръцете му, празни, се опитваха да напипат телефона върху колана. Три пъти опита, докато успее да го вземе. Нелсон. Нелсон. Извика той в мобилния телефон. Нелсон, за Бога, извикай медицинския отряд, бързо. Това са само деца. Току-що прострелях дете. Гласът му потрепери. Само някакви недъгави деца. Стомахът на Лео се сви като видя как жълтите пулсиращи лъчи прорязаха стената на склада. Медицинският отряд на компанията. Да, електрическият камион с запалени светлини, паркиран на широката централна редица. Сети се за задъханите думи на чиновника, който бе посрещнал совалката им. Открити са в склада. Имаше инцидент. Раняване. Лео ускори крачка. По-бавно, Лео, вие ми се свят, оплакваше се раздразнен ваната зад него. Не всеки може да преминава напред-назад между нулева активност и нормални условия без никакви последици, знаеш. Те казват, че едно от децата е ранено. И какво повече можеш да направиш от лекарите? Аз лично ще разпъна на кръст онзи идиот от охраната за това. Ще се видим там, изрева Лео и хукна. Коридор 29 приличаше на бойно поле. Разпилени съоръжения, буклуци навсякъде. Лео без малко да се спъне в няколко метални калника. Ритна ги раздразнен от пътя си. Двама лекари и гард от охраната стояха до една носилка на пода. Някаква торба беше вдигната на един стълб като флаг над тях. Червена фланелка. Тони е бил ранен. Клер се беше свила на пода малко встрани. Стискаше до себе си Анди. Сълзите й тихо се стичаха по размазаното и бледо лице.
Тони се гърчеше и стенеше в носилката. Не можете ли да му дадете нещо успокояващо поне? Настоя гардът. Не знам, явно лекарят беше объркан. Нямам представа какво са направили с метаболизма им. Шокът си е шок. В случая ми е трудно да. Свържете се незабавно с доктор Уорън Минченко, посъветва ги Лео и приклекна до тях. Той е главен лекар в селището Кей. В момента е долу в едномесечната си почивка. Помолете го да дойде във вашата болница. Ще се заеме с случая. Гардът от охраната с готовност свали телефона от колана си и започна да набира кода. О, благодаря ти, Господи, обърна се лекарят към Лео. Най-после някой, който разбира нещо. Знаете ли какво мога да им дам като болко успокояващо, сър? Лео се замисли над знанията си по първа помощ. Морфинът ще свърши работа, докато се свържете с доктор Минченко. Но що се отнася до дозата, имайте предвид, че тези деца тежат по-малко, отколкото изглежда. Мисля, че Тони е около, 42 кг. Лео най-сетне разбра какви са раните на Тони. Предполагаше, че е паднал, счупил си е стави, може би дори гръбначния стълб или е получил мозъчна травма. Какво се е случило тук? Прострелна рана, докладва кратко лекарят. Лявата ниска част на стомаха и небедрената. Долният ляв крайник. Там е засегнато само месото, но раната на стомаха е сериозна. Прострелна рана. Лео се вторачи в гарда. Той се изчерви. Ти ли? Мислех, че. Защо, за Бога? Когато проклетият истерик ми се обади от селището и изкрещя, че са избягали чудовищата му, аз си помислих. Не знам какво си помислих. Гардът целият се изчерви. Не погледна ли преди да стреляш? По дяволите, та аз почти застрелях момичето с бебето, потрепери гардът. Раних това дете съвсем случайно. Ваната пристигна и изпъшка. О, мили Боже, каква бъркотия! Погледът му попадна на гарда. Мисля, че ти казах да внимаваш, Банерджи. Какво искаш да стане, да избухне скандал? Той е ранил Тони, каза Лео през зъби. Идиот такъв, казах ти да ги заловиш, не да ги убиваш. Как по дяволите ще покрия това? Той махна с ръка към редица 29. И защо ти е пистолет, по дяволите? Вие казахте. Помислих си. Започна гардът. Заклевам се, че ще ти извия врата за това. Най-големият от всички задници на света. Помислил си си, че това е някаква сълзлива драма? Не знам кое решение е било по-лошо, твоето или на глупака, който те е наел. Лицето на гарда, както беше зачервено, побеля. Защо, глупав кучи сине, ти ме изпрати на това? По-добре някой да запази спокойния тон, помисли си Лео отчаяно. Банерджи се беше оттеглил и бе прибрал оръжието си в кобура, факт, който сякаш ваната не забеляза. Изкушението да застреляш шефа на проекта не биваше да стане неустоимо. Господа, мога ли да ви обърна внимание? Намеси се Лео. Обвиненията и защитата по-добре да бъдат предоставени на официалното разследване, където всеки ще се държи по-спокойно, по-разумно. А сега трябва да се погрижим за ранените и изплашени деца. Банерджи заглъхна, мърморейки каква несправедливост е всичко това. Ваната изрева съгласието си. Ограничи се до зъл поглед към Банерджи, който не предвещаваше нищо добро за бъдещата му кариера. Двамата лекари хванаха количката с Тони и я подкараха надолу по коридора към чакалнята. Клер протегна една ръка към него, после падна назад безпомощно. Жестът направи впечатление на ваната. В нея той видя обект, върху който да излее цялата си потисната ярост. Ти. Тя потрепери и се сви на топка. Имаш ли представа колко ще струва това ваше бягство на проект Кей, първо на първо? Това безотговорно. Ти ли въвлече Тони в това? Тя поклати глава. Очите й се разшириха. Разбира се, че си ти. Винаги е така. Мъжът си покаже главата и жената му я отсича. О, не. И времето. Умишлено ли се опитвахте да ме очерните? Откъде разбрахте за вице-президента на управлението? Смятахте, че ще ви прикрия, само защото тя е пристигнала? Хитро, но недостатъчно. Кръвта на Лео пулсираше в главата, очите, ушите. Стига, Брус. Тя е преживяла достатъчно за един ден. Най-добрият ти ученик почти не умря заради тази малка кучка, а ти я защитаваш? Дръж се сериозно, Лео. Тя е онемяла от страх.
Достатъчно. По-добре ще е за нея, когато я върна в селището. Ваната мина покрай Лео, сграбчи Клер за една от горните й ръце и я вдигна нагоре по най-грубия начин. Тя извика и почти изпусна Анди. Ваната тръгна напред. Искахте да слезете долу. Ето, сега можете да опитате да повървите към совалката. Лео не можеше да си спомни как хукна към ваната и как го обърна към себе си. Спомняше си само израза на почуда в зяпналото му лице. Брус, каза той през червената мъгла пред очите му, ти, жалък червей. Достатъчно. Ударът в брадичката на ваната направи командата изненадващо ефективна, като се има предвид, че за пръв път в живота си Лео удряше някого в гнева си. Ваната падна назад и се простря върху цимента. Лео залитна напред опиянен. Щеше да преработи анатомията на ваната по начин, който и доктор Кей не беше сънувал. Мистер граф. Започна гардът и потупа колебливо Лео по рамото. Всичко е наред, от седмици чакам този миг, увери го Лео и хвана яката на ваната. Не за това, сър. Изключителна техника, намеси се непознат студен глас. Трябва да си взема бележки. Вице-президентът Апмат, обградена от счетоводители и асистенти, стоеше зад Лео в коридор 29. Шеста глава. Това не беше моя грешка, сопна се администраторът на портала Чалопин. Дори никой не ме е информирал, че става подобно нещо. Тя посочи ваната, как да контролирам юрисдикцията си, когато други администратори вземат каналите под мое командване и съвсем лековерно издават заповеди на хората ми без дори да ме информират, престъпват протокола. Ситуацията беше необичайна. Времето бе ценно, озъби се ваната. Лео тайно симпатизираше на разгорещената Чалопин. Вмешателство в спокойния и рутинен живот. Офисът и внезапно беше преобразен за разследването на вице-президента на управлението. Апмат не искаше да губи време. Официалното разследване на компанията по инцидента бе започнало по нейно настояване едва преди час в коридор 29. Лео щеше да се изненада, ако и отнемеше повече от още един час, за да приключи с разнищването на случая. Прозорците на административните офиси на Порт 3, запечатани срещу вътрешното налягане на сградата, откриваха панорама към комплекса, пистите, товарителните зони, складовете, офисите, хангарите, спалните помещения на работниците, железопътната линия към рафинерията, блещукаща на хоризонта и назъбените планини отсреща. Атмосферата на Родео съдържаше кислород, азот и карбонов диоксид, но в погрешни пропорции и при твърде ниско налягане, несъвместимо с метаболизма на хората. Климатиците работеха непрекъснато, за да адаптират газовата смес и да филтрират замърсителите. Човек можеше да живее около 15 минути навън без кислородна маска. Лео не беше сигурен дали да счита това за предпазна граница или забавна смърт. Определено не беше място за разходка. Банерджи се въртеше зад администратора на портала на совалката. Крие се зад нея, каза си Лео. Може би това бе най-добрата стратегия на гарда в тази ситуация. От елегантните си обувки и изрядната си униформа до безупречната си прическа, с твърдата си остра брадичка Чалопин излъчваше едновременно и воля и способност да се защити. Апмат, която водеше схватката, бе съвсем друг тип. Ниска и набита, в края на средната си възраст, с късо подстригана сива коса, приличаше на баба, ако изключим очите. Не полагаше излишни грижи за облеклото си. Тя притежаваше толкова много власт, че беше извън играта. Лаконичните й коментари по-скоро раздухваха, отколкото успокояваха страстите, сякаш тя изпитваше известно любопитство какво може да изскочи. Очите й определено не бяха бабешки. Самият Лео беше готов да избухне. Проектът е на 25 години. Времето не е от чак толкова голямо значение. Всемогъщи Боже, извика ваната. Аз ли съм единственият тук, който разбира какво стои зад тези думи? Какво стои? Попита Лео. Днес повече от всякога галактически технологии са само на крачка от това да получат резултата от усилията си по проект Кей. Да се натяга обстановката с необмислени опити, за да се извлекат печалби е направо престъпно. Вие сте на ръба на първите реални резултати. Не съвсем, отбеляза хладно Апмат. Вашата първа група от 50 работника е само знак. Ще ни отнеме още 10 години, за да станат полезни всичките 1000. Хладно наистина. Но Лео прочете у нея изкрито напрежение, чието източник не можеше да идентифицира в момента. Така, наречете го загуба на такси.
Не може да ми казвате това, Лео махна с ръка към иллюминатора. Имаше предвид Родео. Не става дума дали ще загубите една или две такси. Апмат извърна очи към безмълвния мъж до нея. Обяснете на този млад мъж реалността, Гавин. Гавин бе голям смачкан глупак с счупен нос, който Лео бе взел в началото за някакъв бодигард. Всъщност той беше главен счетоводител на вице-президента на управлението. Гавин заговори с изумително точно и елегантно красноречие, с впечатляващо оформени параграфи. Галактически технологии от дълго време компенсират значителните загуби на проект Кейс печалбите от Родео. Всъщност, още от самото начало. По-добре да ви изложа някои факти, мистер граф, Гавин почеса замислено носа си. Галактически технологии имат договор за найем на Родео с правителството на Ориент Четвърто Римско за 99 години. Първоначалните условия на договора бяха изключително изгодни за нас, защото необикновените минерални и петролни находища на Родео все още не бяха открити. Те останаха неоткрити и първите 30 години от времето на договора. Но в следващите 30 години галактически технологии вложиха огромни инвестиции и труд, за да развият ресурсите на Родео. Разбира се. Той продупчи въздуха с получаващ пръст. Веднага щом Ориент Четвърто Римско видяха как печалбите ни минават през техните тесни проходи, започнаха да съжаляват за условията на договора, да търсят начин да осуетят действията ни. Проект Кей избра Родео за място, където да се развие. Освен това съществуваха относителни законови предимства и по-точно, печалбите на Родео минаваха като планирани разходи. Така се намаляваше, нездравословното въодушевление от печалбите на Ориент Четвърто Римско. Останали са 14 години от договора на галактически технологии за Родео и правителството на Ориент Четвърто Римско, как да го кажа, е обхванато от нетърпелива алчност. Те вече са променили данъчните си закони и от края на тази фискална година ще таксуват компанията на Родео по брутна, не по нетна печалба. Ние се възпротивихме срещу това, но нищо не постигнахме. Проклети провинциалисти! Добави замислено той. Така след края на тази фискална година, загубите на проект Кей вече няма да могат да се борят с данъците на Ориент Четвърто Римско. Ще ни налагат реални данъци. Не се очаква условията на новия договор след 14 години да бъдат благоприятни. Всъщност, ние смятаме, че Ориент Четвърто Римско се готви да изхвърли галактически технологии и да вземе в свои ръце процесите на Родео, когато те са достигнали вече точката на възвращаемост. Можем да го наречем и с други имена, но все ще мирише на конфискация. Икономическата блокада е започнала вече. Сега е времето да ограничим инвестициите и да се опитаме да извлечем всяка възможна печалба. С други думи, каза Апмат с сурово гневно пламъче в очите, да им оставим нещо, от което нищо няма да спечелят. Ще им бъде трудно на последните момчета, помисли си Лео и потрепери. Не разбираха ли онези идиоти от Ориент Четвърто Римско, че сътрудничеството и компромисът щяха да увеличат общата печалба, в крайна сметка? Вероятно и посредниците на галактически технологии не бяха безгрешни, намръщи се той. И преди бе виждал версии на сценария за враждебното отдаване. Той погледна през иллюминатора големите, жизнени, работещи съоръжения долу, извоюваните с труд и усилия резултати на две поколения инженери и стена вътрешно при мисълта за безполезните загуби. Като видя ужасеното лице на Чалапина разбра, че и тя мисли по същия въпрос. Сърцето на Лео се отвори към нея. Колко ли от живота й е преминал в строежа на това място? Колко пот и мисъл щяха да се изличат с нечий подпис? Винаги си имал този проблем, Лео, Ваната се обърна към него с подчертана злоба. Ти винаги се оплиташ в малките детайли и така губиш поглед върху общата картина. Лео разтърси глава, потърси нишката на първоначалния спор. Както и да е, жизнеспособността на проект Кей. Изведнъж млъкна, поразен от изключително просветление, крехко като сапунено мехурче. Нечий подпис. Може ли свободата да се спечели с подпис? Така простичко. Той погледна Апмат поне два пъти по-съсредоточено. Кажете ми, госпожо, започна вежливо, какво ще стане, ако се окаже, че проект Кей не е достатъчно жизнеспособен? Слагаме точка, каза простичко тя. О, той можеше да разкаже историки от училище и да удави некадърника Брус завинаги като допълнителен бонус. Лео се развълнува и отвори уста да я засипе с разруха.
и я затвори, прехапа език, погледна ногтите си и вместо това попита сякаш между другото. А какво ще стане с четири ръките тогава? Вице-президентът на управлението се намръщи сякаш я бяха хванали в престъпление. Ето го отново скритият напрегнат израз на лицето й. Това е най-сложният проблем. Сложен. Защо сложен? Просто ги пуснете да си отидат. Всъщност, Лео се опита да скрие вълнението си зад благ поглед, ако галактически технологии ги пуснат веднага, преди края на фискалната година, все още всичко ще се смята за инвестиция в тях, като данъчна загуба срещу печалбите на Родео. И не на последно място като финална хапка от питата на Ориент Четвърто Римско, усмихна се Лео. Да ги пуснем. Къде? Вие сякаш забравяте, мистър граф, че повечето от тях са все още само деца. Лео се обърка. По-възрастните могат да се погрижат за по-младите и вече го правят, някои. Може би могат да бъдат преместени за няколко години в друг сектор, където да се покрият част от загубите. Това определено няма да струва на галактически технологии повече, отколкото, например, известно количество пенсионери, при това само за няколко години. Пенсионният фонд на компанията е на самоиздръжка, отбеляза кратко счетоводителят Гавин. Морална отговорност, предложи отчаяно Лео. Сигурен съм, че галактически технологии трябва да поемат някаква морална отговорност за тях. Ние ги създадохме, все пак. Чувстваше, че губи почва под краката си. Виждаше това в резервираното й лице, но все още не можеше да разбере какви ще са последствията. Морална отговорност наистина, съгласи се Апмат и стисна ръце в юмруци. А нима забравяте факта, че доктор Кей създаде тези същества плодовити? Те са нов вид, знаете. Той ги нарече Homo quadrimanus, не Homo sapiens quadrimanus. Той беше генетик, вероятно е знаел за какво говори. А какво да кажем за моралната отговорност на галактически технологии към обществото въобще? Как си представяте, че ще реагира, ако тези същества се стоварят с проблемите си в системата? Ако си мислите, че те ще се преборят с химическото замърсяване, помислете за ефекта върху генетичното замърсяване. Генетично замърсяване. Промърмори Лео, опитвайки се да даде някакво смислено обяснение на термина. Звучеше внушително. Не. Ако се окаже, че проект Кей е най-скъпата грешка, ние ще намерим някакво разрешение. Работниците на Кей ще бъдат стерилизирани и отделени в подходяща институция, където да изживеят живота си необезпокоявани. Не е идеалното разрешение, но е най-добрият възможен компромис. Ме. Заекна Лео. Какво престъпление са извършили, че да ги осъдим на доживотен затвор? И къде, ако Родео бъде затворен, ще намерим и построим друго подходящо орбитално селище? Ако се тревожите за разходите, госпожо, знаете, че това ще бъде наистина скъпо. Те, разбира се, ще бъдат насочени към планета и това ще се тълкува като част от цената. За миг Лео си представи как Силвър пълзи тромаво по пода като птиче с пречупени криле. Това е отвратително. Ще бъдат като инвалиди. Отвратително е, сопна се Апмат, че са били създадени, първо на първо. Докато доктор Кей не умря и отделът му не попадна в мои ръце, аз нямах никаква представа, че е било извършено такова посегателство срещу човешкия ген. В моя свят бяха взети безкрайно сурови мерки случайните мутации да не превземат нашия генотип. Да въведеш умишлено мутации ми се струва най-злото. Тя спря да си поеме дъх и се овладя. Само пръстите й почукваха нервно. Истински правилното действие е евтаназия. На пръв поглед изглежда ужасно, но в крайна сметка може да се окаже по-малко жестоко. Гавин, счетоводителят, се въртеше неспокойно, усмихна се неуверено на шефа си, веждите му се повдигнаха в почуда, после потънаха надолу от страх, накрая си дойдоха на мястото. Може би не я вземаше насериозно. Ала Лео не смяташе, че тя се шегува. Гавин добави с професионален, но шеговит тон. Това би било по-ефективно относно цената. Ако стане преди края на тази фискална година, ние наистина можем да ги минем като абсолютна загуба срещу данъците на Ориент. Лео почувства, че губи почва под краката си. Не можете да направите това. Прошепна той. Те са хора. Деца. Това ще бъде убийство. Не, няма, отрече Апмат. Възмутително наистина, но не и убийство. Ето и другата причина, поради която проект Кей е бил установен в орбита около Родео.
като изключим физическата изолация, родела и в правна изолация. Намира се в 99-та година на договора за найем. Единственото правосъдие в пространството на Родел принадлежи на галактически технологии. Не мисля, че се дължи на някаква предвидливост от страна на доктор Кей, а по-скоро на това, че успешно е блокирал всякакво вмешателство в схемите си. Но ако галактически технологии изберат да не определят работниците на Кей като човешки същества, компанията не може да вземе никакви правни мерки за престъпление срещу тях. Наистина ли? Банерджи се оживи. Как тогава ги определят галактически технологии? Попита Лео, без да скрива любопитството си. По закон. След зародишни създания, основани на експериментална тъкан, отговори Апмат. А как се нарича убийството им? Аборт с обратна сила? Апмат сви ноздри. Просто премахване. Или? Гавин погледна иронично Банерджи, вандализъм, може би. Нашето единствено правно изискване е експерименталната тъкан да бъде кремирана след премахването. Международна генетична стандартизация. Правилата на стандартната биологична лаборатория. Изложете ги на слънце, предложи кратко Лео. Така ще е по-евтино. Ваната опипа брадичката си и погледна нервно Лео. По-спокойно, Лео. Ние само обсъждаме евентуални сценарии. Военните служители го правят през цялото време. Точно така. Съгласи се вице-президентът на управлението. Тя погледна намръщено Гавин, чиято фриволност очевидно не одобри. Ще трябва да вземем някои трудни решения, с които не държа да се сблъсквам, но явно се падат на мен. По-добре аз, отколкото някой друг, сляб за дългосрочните последици за обществото като доктор Кей. Но може би, мистер Граф, вие искате да се присъедините към мистер Ваната и да покажете как да се извлече печалба от първоначалния план на доктор Кей. Така няма да се наложи всички ние да правим най-трудния избор. Ваната се усмихна на Лео, мазен и триумфиращ. Отмъстен, отмъстителен, пресметлив. Да се върнем на въпроса, каза Ваната. Вече настоях капитан Банерджи да бъде отстранен за непрофесионалното си решение. Той погледна Гавин и вандализъм. Също така предлагам неговият отдел да плати сумата за хоспитализацията на Тай 776-424XG. Банерджи клюмна. Администратор Чалопинис стина. Но ми става ясно, че... Продължи Ваната като хвърли на Лео най-неприятната си усмивка, че тук се преследва нещо друго. О, подяволите, помисли си Лео, той ще ме обвини в нападение. 18 годишна кариера на вятъра и аз съм си виновен. Дори не трябваше да довършвам работата. Поквара. А? Хлъцна Лео. Четирилъките са станали изключително неспокойни през последните месеци. Съвсем случайно това съвпада с твоето пристигане, Лео. Ваната се втренчи в него. След днешните събития се чудя дали това е било съвпадение, той се наклони и го посочи драматично. Ти въвлече Тони и Клер в това бягство. Аз. Избухна Лео и млъкна. Наистина веднъж Тони дойде при мен с доста странни въпроси, но си мислех, че е любопитен относно предстоящото си работно назначение. Иска ми се да бях. Ти си признаваш. Изграчи Ваната. Ти си подбудил неподчинение към властта на компанията сред хидропоничните работници и сред поверените ти студенти. Не си прочел внимателно развитите от психологическия отдел правила за реч и държане, докато си бил на борда на селището. Внушил си на работниците собствените си зли намерения. Изведнъж Лео осъзна, че ако има начин, Ваната няма да го остави и дума да каже в своя защита. Той целеше нещо повече от просто отмъщение за юмрук в брадичката, изкупителна жертва. Идеалният агнец, върху който да стовари всяка грешка на проекта от последните 2 месеца или дори за по-дълъг период, зависи от неговата изобретателност. Без угризение на съвестта щеше да го принесе в жертва на боговете на компанията, стига той да излезе неопетнен и безгрешен. Не, за Бога! Изрева Лео. Ако подготвях революция, щях да го направя доста по-добре. Той махна с ръка. Мускулите му отново се подготвиха за нападение срещу Ваната. Ако така или иначе щяха да го уволняват, поне щеше да си направи удоволствието. Господа! Гласът на Апмат ги поля като следена вода. Мистер Ваната, може ли да ви припомня, че на уволненията от външни зони като Родел не се гледа с добро око?
Не само, че по договор галактически технологии са задължени да осигурят транспортирането на уволнения до дома, но освен това трябва да понесат разходите на време и пари за заместниците. Не. Ето какво ще направим. На капитан Банерджи ще му бъде удържана заплата за 2 седмици и ще се заведе официално мъмрене към досието му за притежаване на нерегистрирано оръжие по време на работа. Оръжието ще бъде конфискувано. Мистер Граф също ще бъде официално мъмрен, но незабавно ще се върне към задълженията си, тъй като няма кой да го замести. Но аз бях подведен, оплака се Банерджи. Но аз съм абсолютно невинен. Извика Лео. Това е измислица, фантазия на параноик. Вие не може да изпратите граф обратно в селището сега, изпищя Ваната. Да знаете, че следващото нещо, което ще направи, е да ги обедини. Като имам предвид какви ще са последиците от неуспеха на проект Кей, отбеляза студено вице-президентът на управлението, мисля, че не е така. Мистер граф. Аха, потрепери Лео. Благодаря, въздъхна тя. Приключихме с разследването. Други възражения или молби могат да бъдат отправени към Центъра на галактически технологии на Земята. Ако посмеете, добави трепкащата и вежда. Дори Ваната има благоразумието да си държи устата затворена. Навръщане към селището настроението в совалката беше меко казано сдържано. Клер, придружавана от една от болничните сестри на селището, която бяха измъкнали 3 дни по-рано от почивката и долу, се бе спотаила отзад Санди. Лео и Ваната стояха възможно най-далече един от друг. Казах ти, прошепна Ваната на Лео. Прав беше. Отговори вдървено Лео и Ваната почти измърка от доволство, като погалено коте, въпреки че Лео по-скоро би го погалил стояга. А може би Ваната си беше наред? И настояването му за незабавни резултати бе дори знак за неговата загриженост за 4 ръките, дори за оцеляването им. Не, реши Лео с въздишка. Единственото добруване, което вълнуваше наистина Брус, бе неговото собствено. Лео положи глава на прикрепената възглавница и погледна навън. Ускорението го хвърли обратно на мястото му. Пътуването с совалка все още вълнуваше нещо у него, въпреки безбройните пътешествия. Имаше хора, билиони, всъщност повечето хора никога не напускаха родните си планети. Той бе един от малкото щастливци. Късметлия беше с тази работа. Щастлив бе с резултатите, постигнати през годините. Голямата космическа трансферна станция вероятно бе върховото постижение на кариерата му, най-големият проект, върху който някога беше работил. Бе видял обекта още празен, леден вакуум, не можеше да го оприличи на нищо друго. Миналата година бе минал отново оттам, Морита беше добра, наистина добра, пълна с живот, дори разширяваше дейността си няколко години по-рано, отколкото някой можеше да очаква. Постепенно се разрастваше. Плановете за нея бяха включени в първоначалните проекти. Тогава бяха наречени прекалено амбициозни. Сега ги наричаха далновидни. А имаше и други проекти. Сам по себе си трудът на една наситена седмица, ранното откритие на зараждащи се микропукнатини в реакторните охладители в голямата орбитална фабрика Бенира, бяха спасени може би 1000 живота. Колко хирурзи можеха да претендират, че са спасили 3000 живота за 10 години кариера? Обикновено нещастията, които не се случват, не предизвикват голям шум. Но той знаеше, както и мъжете и жените, които работеха с него и това беше достатъчно. Лео съжаляваше, че се нахвърли върху Брус. Със сигурност не биваше да рискува работата си заради моментно удовлетворение на гнева си. 18-те години натрупани облаги, изборни права, респект, да, може би. Той нямаше семейство, за което да се грижи. Всички придобивки си бяха само за него, ако искаше можеше да се изпикае върху тях. Но кой щеше да се погрижи за следващата Бенира? Щом се върнат в селището, ще положи усилия за примирие. Ще се извини учтиво на Брус. Ще удвои усърдието си в преподаването, ще бъде по-внимателен. Ще прехапе език, ако трябва, ще говори само когато го попитат нещо. Ще бъде учтив с доктор Ей. По дяволите, дори ще прави това, което тя му казва. Всяко друго нещо бе невъзможно и рисковано. Горе имаше 1000 деца. Толкова много, толкова различни и толкова млади. 105 годишни, 126 годишни пълнеха детските занимални, играеха си в безтегловните зали. Едва ли някой би поел отговорността да рискува всички тези съдби за нещо случайно. Ще изисква всички сили и ще се проточи безкрайно. Невъзможно.
Престъпно. Безумно. Въстание. И докъде би довело то? Сигурно никой не би могъл да предвиди всички последствия. Лео не можеше да предвиди дори най-първите. Никой не би могъл. Никой. Пристигнаха в селището и Ваната избута Клер, Анди и сестрата пред себе си. Лео бавно се освободи от седалката. Клер, каза Ваната, сестрата ще отведе Анди до детското отделение. Ние с теб ще се върнем в предишната ти спалня. Да отнесеш бебето долу беше престъпно и безотговорно деяние. Ясно е, че си абсолютно неподходяща да се грижиш за него. Ще бъдеш отстранена и от репродуктивния списък. Клер хлипаше толкова приглушено, че почти не се чуваше. Лео затвори очи от болка. Господи! Каза си той. Защо аз? Той откопча и последния ремък и пое слепешком към бъдещето си. Седма глава. Лео. Силвър се закрепи с една ръка и почука припряно с другите три на вратата към спалнята на инженера. Лео, бързо! Събуди се, помощ! Опря го за достудената пластмаса и изхлипа, Лео. Не смееше да повиши глас да не би да я чуе някой друг. Най-сетне вратата се отвори. Беше по фланелка и къси гащета, бос. Спалният му чувал висеше отворен от стената като празен пашкул. Оредялата му посивяла коса стърчеше във всички посоки. Какво по дяволите? Силвър. Лицето му беше сънено, очите му подпухнали, но все пак бързо я фокусираха. Ела бързо, ела! Шепнеше Силвър. Сграбчи ръката му, Клер. Опита се да излезе през въздушния шлюз. Блокирах контрола. Няма да може да отвори външната врата, но аз не мога да отворя вътрешната. Залостена е между двете. Нашият ръководител скоро ще се върне и тогава не знам какво ще ни направят. Кучи. Той се остави тя да го повлече по коридора. Но веднага се върна в кабината си за инструменти. Добре, върви, върви, води ме. Забързаха през лабиринта на селището, като хвърляха по една насилена усмивка на четириръките и земните, на които налитаха в коридора. Най-накрая познатата врата към хидропоника га се затвори след тях. Какво се случи? Как стана? Питаше я Лео, докато летяха по край хранителните тръби към далечния край на модула. Не ме пуснаха да видя Клер онзи ден, когато я доведохте обратно в совалката, макар че и двете бяхме в болницата. Вчера ни поставиха в различни работни смени. Мисля, че беше умишлено. Днес накарах Теди да се сменим, гласът на Силвър бе пропит от мъка. Клер каза, че дори през свободното и време не я пускат в детското да види Анди. Ходих да взема тор от склада да заредя хранителните тръби и като се върнах, шлюзът бе започнал да се върти. Ако не беше оставила Клер сама, ако преди всичко не беше позволила совалката да ги отнесе долу, ако не беше ги предала на доктор Ей, ако бяха родени земни или изобщо да не бяха се раждали. Въздушният шлюз в края на хидропонния модул почти никога не бе използван. Просто чакаше да се превърне в шлюз към следващия модул, който бъдещият растеж щеше да наложи. Силвър прилепи лице о прозореца и си отдъхна с облегчение. Клер все още беше вътре. Блъскаше се напред-назад между вратите, лицето й беше изцапано с сълзи и кръв, а пръстите й – зачервени. Дали не й достигаше въздух или крещеше, Силвър не би могла да каже, защото вратата изолираше всеки шум, все едно гледаш ням филм. Сърцето на Силвър се беше свило, едва дишаше. Лео погледна вътре и сви устни. Побелялото му лице се намръщи. Погледна блокиращия механизъм и подсвирна. Грабна колана с инструментите. Добре си я свършила, Силвър. Трябваше да действам бързо. По този начин алармата към централната система не известява блокаж. О! Ръцете на Лео се чудеха откъде за започнат. Значи, не става дума за нещо случайно. Случайно. В контролната кутия на вътрешния шлюз. Тя го погледна с почуда и дори с възмущение. Не съм на 5 години. Наистина, за миг изкривена усмивка озари лицето му. Всяко 6 годишно четириръко знае това. Извинявай, Силвър. Тогава проблемът не е как да се отвори вратата, а как да се направи, без да бъде усетено от алармата. Да, така е, тя обикаляше неспокойна. Той погледна механизма, погледна замислено нагоре към вратата на въздушния шлюз, който вибрираше от ударите отвътре и промърмори. Все пак, сигурна ли си, че Клер не се нуждае от друга помощ? Може и да се нуждае, сопна се Силвър. Но единственото, което ще получи, е доктор Ей. О! Да, усмивката му се стопи. Той отряза няколко жички и ги пренасочи.
Погледна загрижено още веднъж вратата и почука по платката за налягането на механизма. Вътрешната врата се отвори и Клер се претърколи хриптейки. Оставете ме, оставете ме да замина, защо не ме оставихте? Не издържам повече. Тя се сви на топка във въздуха, скрила лице в ръце. Силвър се спусна към нея и я прегърна. О, Клер, не прави такива неща. Помисли. Помисли за това как ще се почувства Тони, затворен в онази болница долу, когато му кажат. Какво значение има? Попита Клер, сгушена в синята фланелка на Силвър. Те никога повече няма да ми разрешат да го видя. Все едно съм мъртва. Те никога няма да ми позволят да видя Анди. Да, вмъкна Лео. Помисли за Анди. Кой ще го защитава, ако ти не си наоколо? Не само днес, но и следващата седмица, следващата година. Клер го погледна и му изкрещя. Те дори няма да ми позволят да го видя. Те ме изхвърлиха от детското. Лео хвана горните й ръце. Кой? Кой те изхвърли? Мистер Ваната. Трябваше да се досетя. Клер, чуй ме, не само убийството, а убийството е начинът, по който да отговориш на Брус. Наистина ли? Интересът на Силвър се пробуди. Дори Клер не изглеждаше вече толкова отчаяна и за пръв път погледна Лео право в очите. Ами, може би не буквално, но не можеш да се оставиш на копелето да те мачка. Виж, ние всички тук сме умни, прав ли съм? Вие, деца, сте умни. За мен се знае, че съм разрешавал 1-2 проблема преди време. Ако опитаме, ще успеем да измислим как да се измъкнем от тази бъркотия. Ти не си сама, Клер. Ще ти помогнем. Аз ще ти помогна. Но ти си човек на компанията. Защо би? Галактически технологии не са Господ, Клер. Ти не бива да принасяш в жертва първородното си дете. Галактически технологии, всяка компания е само начин, един от начините за хората да се организират, да работят нещо, с което сам човек не би могъл да се справи. Компанията не е Господ, дори не е живо същество, за жалост. Няма самостоятелна воля, за която да отговаря. Тя е само сбор от работещи хора. Брус е само Брус. Трябва да има начин да го заобиколим. Искаш да кажеш, да го прескочим? Попита замислено Силвър. Може би да се обърнем направо към госпожа Апмат, която беше тук миналата седмица? Ами, Лео не знаеше какво да каже. Може би не към Апмат. Аз си мисля. От 3 дни не мога да мисля за нищо друго, освен за това как да взривя този гнил ред. Но вие ще трябва да почакате да разработя. Клер, можеш ли да почакаш? Можеш ли? Той стисна настоятелно ръцете й. Тя поклати замислено глава. Толкова много боли. Трябва. Чуй ме, нищо не мога да направя тук, на Родео. Намира се в особен правен мехур. Ако беше нормално планетарно правителство, кълна се, че бих затънал до гуша в дългове, но щях да купя на всеки от вас билет за някъде далеч от тук, но пък, ако това беше нормална планета, нямаше да има нужда да го правя. Както и да е, галактически технологии имат монопол върху местата на скачащите кораби тук. Човек или трябва да пътува с кораб на компанията или пък изобщо не трябва да пътува. Затова се налага да почакаме нашето време. Но много скоро, само след няколко месеца, за пръв път 4 ръки ще напуснат Родео на първите си работни назначения. Ще преминават през истински планетарни юрисдикции и ще работят в тях. Става дума за прекалено големи и силни правителства, на които дори галактически технологии не смеят да противоречат. Сигурен съм, абсолютно сигурен, че ако изместя спора на друго място, разбира се, не на планета, която е собственост на Апмат, а да кажем, Земята. Земята е най-удачното място, аз съм неин гражданин. Там мога да повдигна съдебен процес, да поискам да ви признаят за законни личности. Вероятно ще изгубя работата си и разходите ще ме съсипят, но има начин това да стане. Не е точно онова, което смятах да направя до края на живота си. Но пък вие може да се освободите от галактически технологии. Толкова дълго време, въздъхна Клер. Не, не, забавянето на нещата е в наша полза. Малките растат с всеки изминал ден. Когато започне съдебният процес, вие всички ще бъдете готови. Ще тръгнете като група, ще ви наемат, ще си намерите работа. Дори галактически технологии няма да са толкова зле като работодател, ако сте граждани и обикновени работници с всичките съдебни протекции. Може би дори ще ви допуснат в съвета на космоса, въпреки че това би могло да предизвика. Хе, не съм сигурен.
Ако не ви възприемат като заплаха. Както и да е, може да се измисли нещо. Но трябва да почакате. Обещавате ли ми? Клер бавно кимна и Силвър си поедах. Тя я дръпна към стената, където бе куфърчето с медицински принадлежности за бърза помощ. Сложи антисептични превръзки на счупените й ногти. Избърса кръвта от нараненото й лице. Така, така. По-добре. През това време Лео възстанови контрола на въздушния шлюз в първоначалното му състояние, след което отиде при тях. Добре ли си сега? Погледна към Силвър. Наред ли е всичко? Тя се намръщи. Нищо и няма, точно както на нас. Не е честно. Избухна Силвър. Това е моят дом, но е започнал да прилича на кислородна бутилка под налягане. Всички са разстроени, всички четири ръки, за Тони и Клер. Не сме се чувствали толкова зле, откакто Джеми бе убит в онази ужасна катастрофа. Но това е умишлено. Щом постъпиха така с Тони, който бе толкова добър, какво да говорим? За мен, за който и да е от нас. Какво ще е следващото, което ще се случи? Не знам, Лео поклати мрачно глава. Но съм абсолютно сигурен, че идилията приключи. Това е само началото. Но какво ще правим? Какво можем да направим? Ами, не се паникьосвайте. И не се отчаивайте. Най-вече не се отчаивайте. Вратите на въздушния шлюз в края на модула се отвориха. Гласът на земния хидропонен ръководител ги настигна. Момичета, в края на краищата ще трябва да пренесем семената в совалката. Готова ли е онази хранителна тръба? Лео потръпна, но се обърна още веднъж преди да хукне и стисна решително за ръка четири ръките. Една стара поговорка, но от опит знам, че е вярна, шансът е на страната на подготвените. Затова бъдете смели. Ще се върна при вас. Той мина покрай ръководителя с умела прозявка, сякаш е спрял да погледа за миг как върви работата. Стомахът на Силвър се сви от страх като наблюдаваше Клер. Тя подсмръкна и се зае с работата си около хранителната тръба, скрила лице от ръководителя. Силвър си поотдъхна малко, за сега всичко беше наред. Постепенно топката от страх в стомаха на Силвър беше изместена от нещо горещо и познато. Как смеят да се отнасят така с нея, с мен, с нас? Те нямат никакво право, никакво, никакво право. Главата й затуптя от ярост, но така беше по-добре в сравнение с възлите на страха. Чувстваше се някак опиянена. Силвър наведе глава, за да не може ръководителят да види намръщеното й, ожесточено лице. Четириръко момиче на около 13 подаде подноса с храна на Лео през гишето за сервиране без обичайната си усмивка. Когато той се усмихна и каза благодаря, устните й се повдигнаха механично нагоре и то само за миг. Лео се зачуди какво ли от историята за премеждията на Тони и Клер от миналата седмица е достигнало до ушите й. Не че истинските факти не бяха достатъчно потискащи. Сякаш цялото селище бе погълнато от атмосферата на тревожно безпокойство. Лео чувстваше искрите на ужасяваща напрегнатост у четири ръките, техните нестихващи тревоги. Притеснен, той се отдалечи от група негови ученици, които обядваха близо до гишето за сервиране, макар че вкупом му помахаха. Вместо към тях, той тръгна през модула, докато открие свободно място до някого с кръка. Когато осъзна, че човекът с кръка беше капитанът на снабдителната совалка Дюранс, вече бе твърде късно, за да се отдалечи. Дюранс обаче не го погледна враждебно. Очевидно, обратно на някои хора, които Лео можеше да назове, той не смяташе, че Лео е виновен за общоизвестния провал на Тони. Лео привърза краката си, за да освободи ръце и се нахвърли върху храната. Отвърна на поздрава на Дюранс и смука кафето от биберона. Нямаше достатъчно кафе в вселената, с което да разреши дилемите си. Очевидно на Дюранс му се водеше любезен разговор. Скоро ли ще слизаш долу? Скоро. След около седмица, сепна се Лео. Времето му се изплъзваше, както и всичко наоколо. Как е на Родео? Тъпо, Дюранс изсипа някакъв вегетариански сос в устата си. О, Лео се огледа. Ти с теб ли е? Не точно, изсумтя Дюранс. Той е долу. Аз получих мъмрене към досието си заради този проклет случай. Ако това бе първото му провинение, може би щеше да избегне уволнението, но сега не мисля, че има шанс. Твоя дваната иска да го принесе в жертва. Не е моя дваната, натърти Лео. Ако беше, щях да го разменя за куче. И да застреляш кучето, завърши Дюранс и се подсмихна. Ваната. Това е добре.
Ако слухът, който чух, е верен, няма да се наложи да остане дълго тук. О! Леона остри уши обнадежден. Вчера говорих с скачащия пилот от ежеседмичния кораб за персонала от Ориент 4 Римско. Току-що беше приключила месечната му гравитационна отпуска. Кълне се, че тамошното посолство на Бетан демонстрира уред за изкуствена гравитация. Какво? Как? Доколкото знам, изпомпва я от тесните проходи в космическото пространство. Очевидно всичко е пазено в тайна от военните им вече няколко години, докато не са стартирали програмата си. Проклети да са. Галактически технологии и всички останали ще драпат да ги настигнат. Бюджетът на всеки друг проект в компанията ще бъде съкратен за няколко години. Господи! Лео обходи с поглед модула, препълнен с четири ръки. Господи! Дюранс се почеса замислено по брадата. Ако е истина, имаш ли представа какво ще направи космическата транспортна индустрия? Скачащият пилот твърди, че бетанците ще вкарат проклетото нещо тук до 2 месеца, от колония Бета. Тласъкът ще е при 15 степени, а екипажът ще бъде изолиран от ускорението. Вече няма да има граници при ускорението, а само разходи за гориво. Това може би няма да окаже влияние на товарите точно поради тази причина, но ще настъпи революция при пътническите кораби. Новината пътува и това ще повлияе на оборота между планетарните валути, военния транспорт, където никой не го е грижа колко се харчи за гориво. Мога да се обзаложа, че това ще окаже влияние и върху междупланетарната политика. Става дума за съвсем нова игра, Дюранс преглътна и последните си хапки, проклети да са колонизаторите. Добрата стара консервативна компания Галактически технологии, опираща се на Земята, отново е в беда. Знаеш ли, понякога наистина се изкушавам да емигрирам от татък тесния проход. Но съпругата ми има семейство на Земята и не мисля, че ние някога ще. Лео висеше изумен на коланите, докато Дюранс продължаваше да плещи. След миг той преглътна кашата в устата си, тъй като нямаше друг начин да се отърве от храната. Съзнаваш ли, задави се той, какво ще означава това за четири ръките? Дюранс примигна. Не съвсем, наистина. Все още ще има достатъчно работа в безтегловност. Това ще разруши тяхното предимство пред обикновените работници, ето какво. Истината е, че медицинските отпуски долу увеличават разходите по персонала. Елиминирайте ги и няма да има между какво да се избира. Може ли това нещо да създаде изкуствена гравитация на космическата станция? След като може да се постигне на кораб, ще е възможно и на станция, реши Дюранс. Но, предупреди той, скачащият пилот каза, че смуча енергия като лудо. Доста ще струва. Не толкова много. А и сигурно ще намерят по-ефективен начин след време. О, господи! Този шанс нямаше да е от полза за четири ръките. Този шанс нямаше да е в ничия полза. Проклето, проклето, проклето да е времето. След 10 години, дори след 1, това би могло да бъде тяхното спасение. Но сега, тук, би могло да се окаже смъртна присъда. Лео освободи краката си от коланите, преви се и се спусна към вратата на модула. Оставяш под носа си ей така. Попита Дюранс. Мога ли да изям десерта ти? Лео махна нетърпеливо с ръка в знак на съгласие и продължи. Лео влезе при брузваната и само един поглед към смръщеното му и враждебно лице потвърди историята на Дюранс. Чули си онзи слух за изкуствената гравитация? Попита за всеки случай. Това беше последната му надежда. Дано Ваната отрече, да го нарече измама. Ваната го стрелна ужасно раздразнен. Как, по дяволите, си разбрал за това? Не е твоя работа откъде знам. Истина ли е? О, да, моя работа е. Искам да го запазя в тайна, колкото се може по-дълго време. Значи е истина, сърцето на Лео се сви. Защо? От кога го знаеш? Ваната почука нервно с пръсти по компютъра, микрофона, дреболиите, намагнетизирани към бюрото му. От 3 дни. Значи е официална новина. Да, съвсем официална, Ваната изкриви нервно уста. Получих информацията от офиса на Галактически технологии на Ориент 4 Римско. Очевидно Апмат е разбрала по пътя за вкъщи и е взела едно от своите изключителни решения. Той отново почука с пръсти и се намръщи. Няма начин да го избегнем. Знаеш ли какво стана вчера заради това? Станция Клайн е прекратила договора си за строеж с Галактически технологии. Първият, на който щяхме да изпратим четири ръките на работа.
Безропотно платиха глобата. Станция Клайн е близо до колония Бета, трябва да са разбрали преди седмици, месеци. Прехвърлили са се на бетанска фирма. Свършено е с проект Кей. Нищо не ни остава, освен да опаковаме това и да се махаме, колкото по-скоро, толкова по-добре. Проклятие! Ето че сега съм вързан към губещ проект. Ще изляза от него, вонящ на загуба. Да опаковаме, как? Какво искаш да кажеш с това? Най-любимият сценарий на онази кучка Апмат. Обзалагам се, че е мъркала, докато е издавала тези заповеди. Знаеш, че четириръките я изнервят. Ще бъдат стерилизирани и прибрани долу. Всички настоящи бременности ще бъдат прекратени, по дяволите. Тък му бяхме наченали 15. Какъв провал? Цяла година от живота ми по дяволите. Господи, Брус, ти няма да изпълниш тези заповеди, нали? Няма ли? Само гледай, Ваната го стрелна с поглед, дъвчейки устните си. Лео се чувстваше напрегнат, пребледнял от усилието да потиска гнева си. Ваната душеше. Какво искаш, Лео? Апмат можеше да заповяда да ги унищожим. Те ще се отърват леко. Можеше да бъде и по-лошо. А ако беше? Ако беше заповядала четириръките да бъдат убити, ти щеше ли да се подчиниш? Попита Лео с престорено спокойствие. Тя не го направи. Хайде, Лео, не съм звяр. Наистина съжалявам за маничетата. Направих всичко, за да станат печеливши. Но няма начин да се преборя с това. Всичко, което мога да направя, е да ги опаковам по възможно най-бързия, чист и безболезнен начин и да съкратя загубите до минимум. Може би някой в йерархията на компанията ще го оцени. Безболезнено за кого? За всички, подозрението у Ваната растеше. Той се наклони намръщен към Лео. Това означава, че не искам да се създава паника и да тръгнат слухове, чуваш ли ме? Искам работата да си върви нормално до последната минута. Ти и другите инструктори ще продължите да преподавате на класовете така, сякаш четириръките наистина ще излизат да работят по проект, докато отдолу приготвят совалка и започнем да ги извозваме. Може би първо ще вземем малките. Очаква се спасителните части на селището да бъдат преместени в орбитата на трансферна станция. Можем да смъкнем част от разходите като използваме четириръките за тази последна работа. Да ги затворим долу. О, стига с този драматизъм. Ще бъдат настанени в обикновена спалня на сондажници. Опустяла е само преди 6 месеца, поради пресушаване на полето. Ваната засия от самохвалство. Аз самият открих това място като търсех подходящ терен за тях. Няма да ни струва почти нищо като се има предвид, че ще трябва само да го обновим, а не да го строим. А какво ще стане след 14 години, потрепери Лео, когато я кориент четвърто римско от чужди родео? Разгневен Ваната разроши косата си с две ръце. Откъде, по дяволите, мога да знам? Ще стане проблем на ориент четвърто римско. Един човек не може да направи всичко на този свят. Лео бавно се усмихна и застина навъсен. Не съм сигурен. Какво точно може да направи един човек? Никога не съм прекрачвал границата. Мислех, че съм, но сега разбирам, че не е така. Изпитанията, на които съм се подлагал, винаги са били внимателно подбрани, градивни. Но това изпитание нямаше равно на себе си. Това изпитание, може би, презираше обикновените човешки възможности. Лео опита да си спомни от кога не се е молил, дори не беше вярвал в нищо. Нищо, реши той, не можеше да се оприличи на това. Никога до сега не беше изпитвал такава нужда. Ваната се намръщи подозрително. Странен си, Лео, той се изправи, сякаш търсеше поза на командващ. Ще ти припомня, ако не си ме разбрал. Ще ти повторя ясно и високо. На никого няма да споменаваш за тази работа с изкуствената гравитация, особено на четириръките. Също така, пази в тайна и бъдещото им стерилизиране. Ще оставя на Йел да реши как да ги подготви да приемат нещата, без да се противят. Време е да заслужи надутата си заплата. Без слухове, без паника, никакви проклети работнически бунтове. А ако стане нещо подобно, ще знам кого да разпъна на стената. Схвана ли? Лео беше засиял в широка усмивка, която прикриваше всичко. Схванах. Той бавно се оттегли, без да се обръща или пък да каже още нещо. Обикновено не беше лесно да откриеш доктор Йей. Разхождаше се често сред четириръките, следеше държането им, вземаше си бележки, даваше предложения. Но този път Лео я откри почти веднага в офиса й.
Вътре цареше хаос от документи, прикрепени тук и там, а бюрото играеше като коледна елха. Дали празнуваха Коледа в селището, зачуди се Лео. Вероятно не. Чули. Пречупената и поза отговори на въпроса му, дори преди да го е изрекал с пребледняло лице и участено дишане. Да, чух, рече изморено тя и го погледна. Току-що Брус ми възложи да организирам евакуацията на персонала. Той ми каза, че ще се погрижи като инженер за разглобяването и пренасянето на оборудването. Веднага щом махна телата от пътя му. Лео поклати безпомощно глава. Ще го направиш ли? Тя сви рамене и стисна устни. Как бих могла да не го направя? Да напусна дълбоко възмутена? Това няма да промени нищо. Ако замина, тази идиотщина няма да стане по-малко брутална. Дори би могло да стане по-лошо. Не виждам как, заинати се Лео. Нима. Намръщи се тя. Не, наистина ти така и не разбра колко е опасно юридическото положение на четириръките тук. Но аз го знам. Една погрешна стъпка и... О, всичко отива по дяволите. Аз знаех, че Апмат има нужда от внимателен човек. За всичко ме държаха в неведение. Въпреки, че този уред за изкуствена гравитация би разрушил проекта, чието и да беше, ние извадихме голям късмет, че не заповяда четириръките да бъдат унищожени. Трябва да разбереш, като млада е преживяла 4-5 аборта поради генетични дефекти. Такъв е бил законът. Постепенно се отказала, развела се и се хванала на извънпланетарна работа с галактически технологии. Издигнала се е постепенно. Предразсъдъците и срещу генетичните промени са дълбоко емоционални. Тя все още може да заповяда четириръките да бъдат убити. Разбираш ли това? Всеки доклад за проблем или безпокойство, подсилен от генетичната и параноя ще. Тя затвори очи и замасажира слепоочията си. Тя би могла да заповяда, но кой казва, че ти трябва да го изпълниш? Ти твърдиш, че те е грижа за четириръките. Трябва да направиш нещо? Каза Лео. Какво? И ей стисна ръце в юмруци и ги отпусна отново. Какво? Дори ако бих могла да осиновя едно или две, да ги отведа със себе си, да ги открадна някак, кой знае. И какво? Да живеят на планета с мен, социално изолирани като инвалиди, чудаци, мутанти. Рано или късно ще остареят и какво тогава? А другите? Хиляда са, Лео. А ако Апмат заповяда да ги унищожим, какво извинение ще си измислиш, задето нищо не правиш? О, върви си, изстена тя. Ти не оценяваш сложността на ситуацията изобщо. Какво си мислиш, че може да направи един човек? Някога си имах свой собствен живот, преди тази работа да го погълне. Дала съм всичко, което е много повече от теб. Дала съм всичко, което съм могла. Изтощена съм. Когато се махна от тази дупка, никога повече не искам да чувам за четириръки. Те не са мои деца. Аз не съм имала време да родя деца. Тя потърка ядосано очи и преглътна, пое си въздух. Сълзи? Или само злоба? Лео не знаеше. И не искаше да знае. Те са ничии деца, изрева Лео. Това е проблемът. Те са един вид. Генетични сираци или нещо такова. Ако няма какво полезно да кажеш, моля те, върви си. Повтори тя и посочи купчината документи. Имам работа. Лео не беше удрял жена, откакто бе на 5 години. Оттегли се целият разтреперен. Тръгна бавно по коридорите и стигна кабината си по-успокоен. Какво се надяваше да получи от доктор Ей така или иначе? Да се отърве от отговорност? Трябваше ли да стовари съвестта си на бюрото и като Брус и да каже, погрижи се? И все пак. Имаше някакво разрешение. Той го усещаше. Туптеше в стомаха му като топка с неясна форма. Издигаше се, крещеше объркано. Проблемът, който отказваше да намери отговора си. Изплъзващият му се изход. Той бе решавал инженерни проблеми, които в началото му се бяха стрували твърди, неразбиваеми стени. Не знаеше откъде идваха неочакваните решения. Знаеше само, че това не беше съзнателен процес, колкото и елегантно да го скицираше след това. В момента не можеше да разреши проблема, но и не можеше да го остави така. Дърпаше го оттук оттам и нищо не постигаше. Гневът му растеше. Колелата се въртяха, но колата не вървеше. Тук е решението, прошепна той и потърка глава. Чувствам го. Само. Не мога. Да го видя. Трябваше да се махнат някак от пространството на Родео, това бе сигурно. Всичките четири ръки. Тук нямаха бъдеще. Проблемът бе в проклетите закони.
Какво да направи? Да отвлече скачащ кораб. Но скачащите кораби не побираха повече от 300 пасажери. Можеше да си представи как държи. Какво? Какво оръжие? Той нямаше никакви пушки, а джобното си ножче използваше главно като отвертка. Точно така, да опре отвертка в главата на пилота и да изкрещи, скачай към Ориент четвърто римско. При което веднага щяха да го арестуват и да го хвърлят в затвора през следващите 20 години за пиратство. Изоставяйки четири ръките да правят. Какво? Във всеки случай не можеше да отвлече три кораба едновременно, а този беше необходимият минимален брой. Ориент четвърто римско нямаше да иска четири ръките. Никой нямаше да поиска четири ръките. Какво, наистина, щеше да бъде бъдещето им дори ако се освободяха от галактически технологии? Сираци, оставени на произвола, експлоатирани, унижавани. Циганска съдба. Винаги ще бъдат зависими. Да не говорим за капаните на цивилизацията. Той си представи Силвър. Не се и съмняваше как ще я експлоатират, с това красиво лице и грациозно тяло. Нямаше място вън от тук. Не, възнегодува безмълвно Лео. Вселената бе толкова голяма. Трябваше да има място. Тяхно място, далеч, далеч от капаните и уловките на човешката така наречена цивилизация. Историята на предишните утопични социални експерименти в изолация не беше обнадеждаваща, но четири ръките бяха по-различни във всяко едно отношение. Между две вдишвания го порази невероятна картина. Тя не дойде като следствие от разумна дейност, а като ослепителен образ, завършен още в първия момент, свят, изваян, вдъхновен. Щеше да изживее пълноценно всеки час от живота си от сега нататък. Звездна система спи или G или K звезда, изящна, постоянна, строяща енергия. Газов юпитерски гигант с пръстен от метан и лед, вода, кислород, водород и азот, я обикаля. И най-важното, астероиден пояс. И някои също толкова важни липси. Да няма земеподобна планета, която да предизвиква конкуренция. Нито тесен проход за скачане от стратегическа важност за потенциални завоеватели. Човечеството бе подминало стотици подобни системи в манията си да открие нови земи. Картите бяха претъпкани с тях. Култура на четири ръките, общество на четири ръките, от тях и за тях. Те ще се заровят в скалите, бягайки от радиацията, ще запазят ценния въздух, ще разширят коридорите в скалите и ще си построят нови домове. Трябва да е пълно с минерали, повече отколкото могат да използват. Цели хидропонни оранжерии за Силвър. Ще се построи един нов свят. Космически свят, в сравнение с който станция Морита ще прилича на играчка. Очите на Лео се разшириха от наслада. Това си е проблем на инженерството все пак. Той остана във въздуха като в транс. За щастие в този момент не минаваше никой по коридора. Иначе със сигурност щяха да си помислят, че е лут или пък другиран. През цялото време разрешението е било раздробено около него, невидимо, докато той не се бе променил. Лео се усмихна на себе си. Отдаде се безрезервно на мислите си. Целият. Целият. Нямаха граници човешките възможности, ако човек отдадеше всичко. Да не поглежда назад, защото нямаше да има връщане. Буквално, медицински, беше така. Хората се адаптираха към безтегловността, но връщането назад им създаваше проблем. Аз съм четири ръко, прошепна очуден Лео. Погледна ръцете си, стисна ги в юмруци, разпери пръсти. Просто четири ръко с крака, той нямаше да се върне назад. Що се отнася до първоосновата, той се носеше в нея точно сега. Тя просто изискваше преместване. Мислите му препускаха твърде бързо, за да може да ги анализира. Няма нужда да отвлича космически кораб. Той беше в такъв. Всичко, от което се нуждаеше, беше малко сила. А мощността чакаше наблизо в орбитата на Родео и дори в този момент се разпръскваше неоправдано за избутване на товари от петролни химикали вън от орбита. Товарните тласкачи можеха да поддържат селището, ако бъдеха правилно реконструирани. И всичко, което поддържаха, можеше да се поеме от един от товарните чудовищни хиперкораби. Всичко беше тук, всичко, и чакаше да посегнат към него. Да го вземат. Осма глава. Едва след час Лео успя да хване Силвър насаме в едно кътче на коридора, който мониторът не улавяше. Има ли някое спокойно място, където да поговорим? Попита я той. Искам да кажа, действително спокойно. Тя се озърна нервно. Явно го беше разбрала правилно. Все още се колебаеше. Важно ли е?
На живот и смърт е за всяко четири ръко. Ами, изчакай минута-две и ме последвай. Той тръгна след нея през селището бавно и сякаш безцелно. Само на това или онова кръстовище поглеждаше за искрящата и коса и синята блуза. А после изведнъж я изгуби. Силвър. Шете. Прошепна тя в ухото му. Панел от стената тихо хлътна навътре и тя протегна една от силните си долни ръце да го издърпа, все едно беше риба на въдица. За миг му се стори, че зад стената е тъмно и тясно, но вратите на шлюза се отвориха едва чуто и откриха дълга около 3 метра стая в стар стил. Влязоха вътре. Какво е това? Попита изумен Лео. Клубът. Както и да е, така го наричаме. Построихме го в този малък зачукан кът. Не би го забелязал отвън, освен под определен ъгъл и то ако го търсиш специално. Тони и Прамот направиха външните стени. Си ги прокарат тръбите, другите работиха по електрозахранването. Въздушният шлюз го направихме от резервите. Никой ли не разбра, че нещо липсва? Усмивката и в никакъв случай не беше невинна. И четириръките работят по компютърните досиета. Частите просто изчезнаха от инвентара. Цяла група работихме по този кът и го свършихме преди около 2 месеца. Бях сигурна, че доктор Е и мистер Ваната ще разберат за това, когато ме разпитваха, усмивката и по-избледня при спомена. Но те така и не зададоха правилния въпрос. Сега единствените останали видеофилми са тези, които бяхме скътали тук. А Дарла няма вече видеосистема. Лео проследи погледа и към закрепената за стената поставка за видео, очевидно в ремонт. Имаше и други удобства, осветление, дръжки за ръцете, стенен шкаф, натъпкан с пакети сухи закуски, примъкнати от хранене, стафиди, фъстъци и всякакви други. Лео бавно обходи стаята, изучавайки неспокойно изработката, беше перфектна. Твоя ли беше идеята за това място? До някъде. Но не бих могла да я изпълня сама. Разбираш, че престъпвам най-строгите ни правила като те водя тук, добави някак рязко Силвър. Дано си струва, Лео. Силвър. Започна той, точно твоят изключително прагматичен подход към правилата те прави най-ценното четириръко в селището в момента. Имам нужда от теб, от твоята дързост и всичките ти други качества, които доктор Ей несъмнено би нарекла антисоциални. Работата, която трябва да свърша, не е за сам човек, той се пое дълбоко въздух. Какво бихте казали, вие четириръките, за свой собствен астероиден пояс? Какво? Очите й се разшириха. Некадърникът Брус се опитва да го запази в тайна, но истината е, че с проект Кей е свършено. Насрочва се дата за прекратяването му. Казвам го в най-лошия смисъл на думата. Той подробно и разказа за слуха относно антигравитационния уред, всичко, което бе чул, както и тайните планове на Ваната да се отърве от четириръките. Разпалено и описа как си представя бягството им. Нямаше нужда да обяснява нещата по 2 пъти. Колко време имаме? Попита простичко тя, когато приключи. Не много, няколко седмици. А на мен ми остават 6 дни до принудителната гравитационна отпуска. Трябва да измисля начин да я избегна. Страхувам се, че после няма да мога да се върна. Ние, вие четириръките трябва да направите своя избор сега. Не мога да го сторя вместо вас. Бих могъл само да ви помогна с някои неща. Ако не успеете да се освободите, със сигурност сте изгубени. Тя тихо издиша затаяния си дъх. Изглеждаше притеснена. Мислех си, като гледам Тони и Клер, че не избраха най-правилния път. Тони казваше, че ще си намери работа, но знаеш ли, той и не помисли да вземе работен костюм със себе си. Не искам да повтарям грешките му. Ние не бива да пътуваме сами, Лео. Може би така сме устроени. Но можеш ли да приобщиш другите, попита неспокоен Лео, към тайната. Нека да ти кажа, че тази малка революция може да приключи много бързо, ако някое четириръко се паникьоса и изкаже всичко в старанието си да бъде добро. Това е истинска конспирация, без правила. Аз рискувам работата си, рискувам да ме осъдят, но вие рискувате много повече. Има някой, на които, трябва да кажем последни, замисли се Силвър. Но мога да приобщя важните от нас. Имаме си някои начини да пазим тайните си от земните. Лео огледа помещението и повярва в думите й. Лео. Сините й очи го потърсиха, как ще се отървеш от земните? Ами, едно е сигурно, няма да можем да ги извозим до Родео. В мига, в който всичко се разкрие, смятай,
че доставките за селището ще бъдат прекратени. Ще ни обсъдят, искаше да каже Лео, но го премълча. Мислех си да ги събера всички в един модул, да хвърля кислородни бутилки вътре и да го откъсна от селището. Да го избутам с товарните двигатели в орбита към трансферна станция. В този момент те ще се превърнат в проблем на галактически технологии, с една дума, няма да са наша грижа. Да се надяваме, че нещата ще се пообъркат на трансферна станция и така ще спечелим още малко време. Как смяташ да ги вкараш в един модул? Лео се почувства малко неловко. Ами, направим ли го, няма връщане назад, Силвър. Навсякъде около нас има оръжие. Не го съзнаваме, защото го наричаме инструменти. Лазерният поялник без предпазител се превръща в пушка. Има няколко такива в работилниците. Насочи ги срещу земните и кажи мърдай. И веднага ще тръгнат. Ами ако не го направят, тогава ще се наложи да стреляш. Или да не го направиш и тогава ще те смъкнат долу. Очаквате бавна и стерилна смърт. Но този избор няма да се отнася само за теб, а и за всички други. Силвър поклати глава. Не мисля, че това е добра идея, Лео. Ами ако някой се паникьоса и наистина стреля по някого, земният ще бъде ужасно обгорен. Ами. Да, това е целта. Лицето й се сви от ужас. Ако трябва да застрелям мама Нила, по-добре да ме пратят долу и да умра. Лео смътно си спомни, че мама Нила е една от най-любимите майки в детското, едра, възрастна жена. Почти не я беше виждал, тъй като не преподаваше на малките четири ръки. Всъщност имах предвид Брус като говорех за стрелба, призна си Лео. Не съм сигурна, че мога да направя това дори на мистер Ваната, каза бавно Силвър. Вижда ли си някога следа от изгаряне, Лео? Да. Яс. Настъпи кратко мълчание. Не можем да се държим така с учителите си, отсече Силвър. Само мама Нила да каже веднага престани, Сиги. С нейния тон и той ще се подчини. Това не е умен план, Лео. В бесен, Лео сви ръце в юмруци. Но ние трябва да отървем селището от земните. Иначе нищо не може да се направи. Ако не успеем, те просто ще възобновят усилията си. След това ще бъде още по-лошо, отколкото сега. Добре, добре. Трябва да се отървем от тях. Но не по този начин, тя млъкна и го погледна колебливо. Ти можеш ли да застреляш мама Нила? Мислиш ли наистина, че примерно Прамот би могъл да те застреля? Лео си поедах. Вероятно не. Не е умишлено. Дори в битка войниците, които стрелят по абсолютно непознати, се налага да бъдат доведени до специално превъзбудено състояние. Силвър се поуспокои. Добре. И какво друго трябва да се направи? Да кажем, че превземем селището. Можем да реконструираме селището с инструменти и материали, които вече се намират на борда, макар че всичко трябва да бъде внимателно разпределено. Налага се селището да бъде защитено от всеки опит на галактически технологии да го завземат отново. Лъчевите поялници с високоенергийна плътност могат доста ефективно да обезкуражат сувалките да се прикачат към нас, добави сухо той. За щастие инвентарът на компанията не включва въоръжени бойни кораби. Една истинска военна сила би потушила много бързо тази малка революция, въображението му поднесе детайлите, а стомахът му се сви на топка, стана му лошо. Единствената ни истинска защита е да се махнем преди галактически технологии да се организират добре в тази насока. Ще ни трябва скачащ пилот, той я погледна, ето тук са изявяващи, Силвър. Знам един пилот, който много скоро ще минава през трансферна станция и когато бихме могли, да привлечем най-лесно. Особено ако лично го убедиш. Ти. Да, потвърди той. Може би, погледна го тя колебливо. Лео почувства как още една неприятна вълна го удари и му се зави свят. Връзката на Силвърсти беше отпреди неговото пристигане. Всъщност той не беше истински сводник. Логиката диктуваше поведението му. Изведнъж осъзна, че това, което наистина иска, бе да я отведе колкото се може по-далеч от скачащия пилот. И какво да направи? Да я запази за себе си? Опомни се. Твърде стар за нея. Ти бе на. Колко? 25 може би? Сигурно беше ужасно ревнив. Тя щеше да го предпочете. Лео опита съвсем искрено да се почувства стар. Не беше трудно. И без това повечето от четири ръките го караха да се чувства на 80. Той направи усилия и върна мислите си към работата.
Третото нещо, което трябва да се направи, Лео внимателно подбираше думите си, но с горчивина реши, че всичко е повече от ясно, е да окупираме товарен кораб. Ако изчакаме, докато изведем селището отвъд тесния проход, галактически технологии ще имат време да измислят начин да се противопоставят. Това означава, че трябва да изпратим сили извън прохода да пленят един кораб. Аз не мога да го направя и едновременно с това да бъда тук и да отбранявам и реконструирам селището. Трябва да има някакъв отряд от четири ръки. Не знам. Лео спря. Може би това не е добра идея все пак. Да изпратим ти с тях, предложи разумно Силвър. Той знае повече от всички нас за товарните скачачи. Лео се обнадежди. За да успее това начинание, трябваше да внимава не само за непредвидени ситуации, но също така да се откаже и от прибързани действия. Да се справи с всички ситуации. Трябваше да повярва в ти. Ако се наложеше, трябваше да повярва в духове, в ангели, в фей. Значи, подкупването на ти става стъпка първа в плана ни, реши на глас Лео. От момента, в който той изчезне, ще трябва да действаме и минутите ни ще са преброени. Това означава, че придвижването на селището е по-добре да се планира. Предварително. И... О, Боже! Очите му светнаха. Какво? Току-що ме осени брилянтната идея как да спечелим време. Лео внимателно подбра времето, когато да влезе в офиса на Ваната. Той беше стоял там целите първи два часа на смяната. Шефът на проекта трябва да е започнал вече да мисли за кафе. Сигурно се чувстваше объркан, нещо типично при възникване на нов проблем, в този случай – разглобяването на селището. Лео можеше да си представи оплетения етап на мислите му. Той самият бе изпитал това преди около 8 часа, заключен в кабината си. Беше закодирал програмата си чрез схемата за защита на военните от Крайцер Аргус. Лео беше сигурен, че никой в селището, дори Ваната или ей не би могъл да я преодолее. Ваната му се намръщи над купчи на документи. Екранът на компютъра беше изпъстрен с подбрани схеми на селището. Какво има, Лео? Заед съм. Онези, които могат, работят, онези, които не могат, преподават. А онези, които не могат да преподават, каза си Лео, влизат в администрацията. Той поддържаше обикновената си мека усмивка и по никакъв начин не издаваше опасните си мисли. Брус, започна Лео, искам да предложа да се заема с разглобяването на селището. Ти? Ваната вдигна изумен вежди, после го изгледа подозрително. Защо? Ваната не би могъл да повярва, че ще го направи само от добро сърце. Лео бе подготвен. Защото, колкото и да не искам да го казвам, ти отново беше прав. Мислех си с какво ще си отида от това назначение. Като пресметнах времето за пътуване, изгубил съм месеци от живота си, дори повече. А нямам какво друго да покажа за това време, освен черни точки в досието си. Сам си си виновен, напомни му Ваната и потърка брадичката си, където раната беше започнала да заздравява и се изчерви. Вярно, че се оплетох за известно време, призна си Лео. Но вече ми дойде ума в главата. Малко е късно, подсмихна се Ваната. Но бих могъл да свърша добра работа, оспори Лео, чудейки се как да заеме поза на ниско поклонничество в безтегловност. По-добре да не преиграва. Наистина имам нужда от препоръка, нещо, с което да компенсирам онези порицания. Имам някои добри идеи, които могат да доведат до необикновено висок коефициент на печалба и да съкратят загубите. Така бремето на цялата работа ще падне от теб. Ще можеш спокойно да гледаш административните си задължения. Ваната очевидно беше примамен от идеята офисът му да се възвърне към предишното необезпокоявано спокойствие. Той изгледа Лео с присвити очи. Много добре. Давай. Ето ги бележките ми, всичките са твои. О, само че плановете ти и докладите трябва да минат през офиса ми. Аз ще ги препратя по-нататък. Все пак това е истинската ми работа, администрацията. Разбира се, Лео събра купчината документи. Да, да минат през теб, че да смениш моето име с твоето. Лео почти видя доволството в очите на Ваната. Нека Лео да свърши работата, а за Ваната да остане уважението. О, ти наистина ще получиш това, което ти се полага от този проект, некадърнико Брус, всичко. Ще имам нужда от някои неща, скромно постави въпроса Лео. Ще искам всички корабни екипажи от четири ръки, които могат да бъдат отделени, да се присъединят към класа ми.
тези безполезни деца ще трябва да работят, както никога досега не им се е налагало. Складовата наличност, оборудването, горивото, позволението да се изкарват кораби, всичко ще бъде най-внимателно прегледано. Освен това трябва да бъда упълномощен да командвам и другите четири ръки, ако се наложи. Става ли? О, нима изявява желание да се заемеш и с ръчния труд. Отмъстителна алчност пробяга по лицето на Ваната, сякаш го налегнаха съмнения. Какво ще кажеш да пазим всичко в тайна до последната минута? В началото мога да представя всичко като теоретично упражнение. Да спечеля 1-2 седмици. Но знаеш, че накрая ще трябва да им кажем. Не толкова скоро. Ще бъдеш отговорен за шимпанзетата. Искам да ги държиш под контрол. Разбра ли ме? Разбрах. Да се считам ли за упълномощен? О, ще имам нужда от удължаване на срока за пребиваването си тук. В щаба няма да харесат това. Или ти, или аз, Брус. Вярно. Ваната махна с ръка. Вече не изглеждаше толкова напрегнат. Беше се отпуснал. Сигурно му бе благодарен. Добре. Имаш го. Непопълнен чек. Усмивката на Лео премина от вълча в агнешка. Ще си спомниш за това по-късно, нали, Брус? Ваната сви устни. Гарантирам ти, Лео. Всичко ще си спомня. Лео се поклони и измърмори благодарност. Силвър надзърна в личната кабина на майката на детското. Мама Нила. Шете. Мама Нила направи знак с пръст и кимна към Анди, заспал в закрепения за стената чувал. Само лицето му бе останало навън. За Бога, не буди бебето, прошепна тя. Беше толкова неспокоен. Иска ми се доктор Минченко да се върне. Сега ще изляза в коридора. Вратите на въздушния шлюз се затвориха след нея. Мама Нила се беше приготвила за сън и затова в момента не бе с розовия си гъщеризон, а с пижама на цветя с коланче през широкия кръст. Силвър се сви на кълбо като едно време, когато се чувстваше отчаяна. Вече е твърде голяма за прегръдки, напомни си строго тя. Как е Анди? Запита вместо това и кимна към затворените врати. Хехме, добре, каза мама Нила, но се надявам проблемът да бъде разрешен скоро. И? Ами? Не съм сигурна, че може да се нарече точно депресия, но ми изглежда нервен, не задържа за дълго вниманието си. Ала не казвай това на Клер, бедничката, има си достатъчно проблеми. Кажи, че всичко е наред. Разбирам, кимна Силвър. Написах протест, но моят ръководител го спря. Каза, че не му е времето. Хехме, все едно мистер Ваната се е вселил в нея. Можех само. Хехме, както и да е, вече не успявам да смогна, помолих за помощник. Може би, когато разберат, че тази глупост ще им струва пари, ще се откажат. Мисля, че можеш да кажеш това на Клер. Добре, каза Силвър. Нека храни малка надежда. Мама Нила въздъхна. Чувствам се толкова зле за това. Но все пак, какво им е станало на тези деца, че са се опитали да избягат? Аз бих могла да разубедя Тони. А що се отнася до онзи глупав мъж от охраната, мога само. Ами. Тя поклати глава. Чувала ли си нещо за Тони, което да каже на Клер? О, да, мама Нила огледа коридора, за да се увери, че са сами. Доктор Минченко ми се обади снощи по личния канал. Той ме увери, че Тони вече е вън от опасност, овладели са инфекцията. Но все още е много слаб. Доктор Минченко иска да го вземе с себе си в селището след като приключи гравитационната му отпуска. Той смята, че тук Тони ще се възстанови много по-бързо. Това е добра новина и можеш да я споделиш с Клер. Силвър пресметна с пръстите на долните си ръце, за да не я види мама Нила, и си отдъхна. Ето един голям проблем, за който можеше да докладва на Лео, че е разрешен. Тони щеше да се върне преди да започне бунтът им. Дори неговото завръщане можеше да бъде нужният сигнал за бунта. Лицето й се озари от усмивка. Благодаря, мамо Нила. Това е добра новина. Революция 101 на обърканите, така трябваше да се казва курсът му, реши мрачно Лео. Или още по-зле, 050, лечителна революция. Броят на четириръките, които го бяха наобиколили с очакване в модула за лекции, бе официално увеличен от корабните екипажи и от всички по-възрастни четириръки, които в момента не бяха на работа и с които Силвър бе успяла да се свърже тайно. Общо 60 или 70. Модулът за лекции бе претъпкан. Мислите на Лео препускаха напред към разхода на кислород и плановете за регенерация при реконструирането на селището.
Усещаше се напрежение във въздуха, приличаше на въглероден двуокис. Лео осъзна, че слуховете вече са плъзнали и Господ знае колко са мутирали. Беше време да заместят слуховете с факти. Силвер помаха от към шлюза, повдигнала и четирите си палеца нагоре, усмихната към Лео. И последното четириръко се вмъкна вътре. Вратите на въздушния шлюз се затвориха и я оставиха навън, щеше да охранява в коридора. Лео зае своето място в средата. Центърът остана колелото, където се концентрираха повечето удари. След първоначалните шушукания, хаос и побутвания, всички млъкнаха и впериха очи в него с изострено, почти застрашително внимание. Можеше да чуе дишането им. «Щяхме да имаме нужда от теб, Лео, дори и да не беше инженер», бе отбелязала Силвер. «Ние всички прекалено много сме свикнали да получаваме заповеди от хора с кръка. Искаш да кажеш, че се нуждаете от водач?» беше попитал той развеселен. «Така ли се нарича?» Погледна го тя. Остаряваше, умът му туптеше с далече на рок ритъм и преминаваше към по-шумните ритми на младостта. «Нека бъда твоят водач, мила. Наричай ли Лео. Търси ме когато и да е, независимо дали е нощ или ден. Нека да помогна». Той погледна затворените врати на въздушния шлюз. Дали човекът, който предвожда парада, увлича другите след себе си? Или тълпата го тласка напред? Имаше неприятното предчувствие, че скоро ще узнае отговора. Той си поедах и насочи вниманието си към лекционната зала. «Както някои от вас вече са научили», започна Лео. Думите му приличаха на камъчета в езеро от тишина. Пристигнала е нова гравитационна технология от далечна планета. Очевидно е основана на същата логика, която е залегнала в технологията за пробиване гънките на космическото време, което наричаме тесен проход. Самият аз не бих могъл да се свържа с техническите специалисти, но изглежда вече се е стигнало до пазарен етап. Техническата вероятност не беше нова, но аз ни най-малко не съм очаквал да доживея практическото й осъществяване. Очевидно така е било и с хората, които са ви създали вас, четириръките. Има някаква странна симетрия в това. Усилията в опитите на биотехнологиите, които ви създадоха, се базираха на перфектна нова технология, на отробен репликатор от колония Бета. Сега, само едно поколение по-късно, новата технология, която ви обявява за старомодни, пристига от същия източник. Станали сте технологически остарели още преди да започнете да работите. Поне от гледна точка на галактически технологии, Лео си поедах и ги погледна, за да види реакцията им. Днес, ако една машина остарее, ние я бракуваме. Когато знанията на един човек остареят, го пращаме на обучение. Но вашата старост е отгледана в костите ви. Тя или е жестока грешка, или. Той направи пауза, за да подчертае мисълта си, това е най-голямата възможност, която някога сте имали, да станете свободни хора. Не дайте. Не си водете бележки, задави се Лео, когато те автоматично наведоха глави да запишат ключовите му думи. Това не е урок. Това е истинският живот, трябваше да млъкне за миг, за да възвърне спокойствието си. Той беше сигурен, че някой от децата в задната редица без да се усети все още подчертава никакви бележки, истински живот. Прамот, който се носеше наблизо, повдигна развълнуван тъмните си очи. Лео, носи се слух, че компанията ще ни отведе долу и ще ни застреля. Като Тони. Лео се усмихна горчиво. Всъщност това е най-малко вероятният сценарий. Ще ви отведат долу, да наистина, в нещо като затворнически лагер. Един администратор ще ви предава на друг, той, на трети, третият, на четвърти. Превръщате се в рутинен разход на инвентара. Разходите се увеличават, както винаги става. В отговор броят на назначените като ваша поддръжка долу постепенно намалява, защото компанията ви нарича само подсигуряващи се. Оборудването за поддръжка на живота остарява с годините. Все по-често се случват фалове, поддръжката и доставките стават все по-нестабилни. Тогава една нощ, без някой да издава заповед или да натиска спусъка, се случва фаталното. Изпращате зов за помощ. Никой не знае кои сте. Никой не знае какво трябва да направи. Онези, които са ви оставили тук, вече са измрели. Няма герой, който да поеме инициативата. Инициативата се е изгубила някъде между административното курварство и заплашителните намеци. Инспекторът, който разследва случая, преброява телата, с облегчение открива, че сте само инвентар.
Документите на проект Кей се изгубват безмълвно. Финал. Опаковане. Може да отнеме 20 години, може би само 5 или 10. И забравят за вас. Прамот докосна гърлото си с ръка, сякаш вече почувства как токсичната атмосфера на Родео дразни гърлото му. Мисля, че е по-добре да ме застрелят, промълви той. Или. Лео повиши глас, ще можете да вземете живота си в свои ръце. Тръгнете с мен и поемете рисковете. Голям залог за голяма печалба. Нека да ви разкажа, той преглътна за кураж. Нека да ви разкажа за обетованата земя.